Здравейте, пичове! Днеска тук пак сме братчуите БГ. Съжалявам, че миналата седмица почти не можах да снимам. Защото той сега дойде, нали, тук и сега се срещнахме. Да, може би малко болен. Той сега и аз малко съм болен. Той сега ще прави... Барселона! Шегам с Барселона! И аз се... Ама, да знаете, че миналото клипче беше нещо се объркало и не успяхме да качим много клипове. Много един матч с 3 клипа. Решихме да стане 4 матча, ама... Опа, извинете. Да, бъгна се програмата, с която снимаме и не можахме да снимаме. Случва се. Да, опитахме да снимаме един песма. Този път обаче ще ви пуснем Алексис Санчес. Алексис Санчес! Алексис Санчес. Пак ви пусна тия плана. Не, между другото искам да ви кажа нещо интересно. Видях, че Пике е на това. На Пике и Шакир, а неговата приятелка им се родило второ момче. Преди 2 месеца, аз сега го разбрах. Така че Пике се е родил с второ дете. Чичка! Така хора, мисля следващото видео да е на Need for Speed. Да, Да, ще играем с джойстик Кромило на... не знам как сега да се бе. Logitech. Почва матча бе. Чакай. L'Olympique de Marseille contre Barcelone. Да, между другото е много яко. Много яко нещо. Следете му, рекламираме. Puyol, y Той ние intercepte рекламираме l'exemple de всички concentration. ютубери, затова ние не взехме чаква абонат. Между другото, да, наистина това е доста информация. Cesc Fabregas. Така другите ютубери се абонират за нас. Така, рекламирам PewDiePie в момента, абонирайте се за нас. Le premier tir de ce match. PewDiePie се абонира. Абонира за нас, ние сме най-великите. Va s'en charger, il est fort pour frapper les corners. Има един, който се е абонирал, един видео 400 бокси. Quel manque de précision. Ce genre И de frappe peut faire des dégâts même à той се cette е distance. абонирал за един приятел, в който може да снимаме. А това видео 40 братче, знаеш колко абонати има? Над 15 000. И се абонирал за един мой приятел, който има 15 абоната. Браво. И той игра с Майнкрафт, приятеля ми. Gignac maintenant. И то будил 40. Un ballon qui n'ira nulle part. Окей, аз стига да изключвам. Чакайте, че тук стана технически проблем. Хасмит. Мога да се види, Да, между другото, още една реклама. Събира къщата е много яко предаване. да, но като снимаме, Là, il est bien placé. става. Frappe de Messi. Абе, Меси. Меси си. Опа! Меси са. Сеск Фабрика! Сеск Фабрика! Jordi Alba. Neymar maintenant. Извинете, малко съм болен. Il frappe. Moi, je Си ти trouve que c'est глава, un de бе! ces attaquants qui font vraiment peur aux défenses adverses. C'est un épouvantail. Много малко говорим, аре да дъргаме за Il канала. reçoit le ballon. Да, между другото. Да, след малко ще направя още един епизод на Le gardien est là, pas de Impossible. problème. Първата игра, която играхме. Да, и е страшно тъпа според мен, ама... Тя нещо колко е известна братче. Possède du ballon, ça peut faire mal. Ай, ти Jouer le gardien. толкова тъпа игра няма. Bien contrôler le ballon. Хора правим... Това е Impossible, които са едно, има 3. Ще видим за Impossible Quiz. Мислим да играем такива игри, които са Пиче, може примерно да играме RuneScape. Ayou. Ще го мислим после това. Колко RuneScape е нещо Messi. като Tom Il Raider. prend ce ballon. Quelle présence. Да, може да е много Tom Raider да. Том Прайдер... Far Cry ще е много хубаво. Far Cry, точно така.
Ма ние сме зацикали на едно място, дето Ça peut не être може да extrêmement видим. dangereux. Това край четвърката сега излезе. Да. Скоро. Скоро ли излезна? Не беше много Тя давно. излезе преди около 5 месеца. Да, си Това ти е скорото. Браво. Attention, c'est dangereux. Меси се разписва. Pour Barcelone. Мисля, че Меси за сега от нашия отбор има най-много спринаща. Ça y est, ce Не match бе, est това е vraiment модерното lancé. пляскане. Quel enchaînement Ще imparable. плесна аз тебе. Et ils ouvrent la marque. Il y a une Стъпвака. équipe qui en veut nettement plus que l'autre et ça fait toute la différence. О, за една хора игра, които всички хора обичате. Il Слендър. va frapper. Le И drop Five est Nights at levé. Freddy's. Oh la tête. Mais la transversale. Гарантирам ви, че... Не, това беше Oh, ils auraient pu просто payer трябва да cash си... ce ballon Значи perdu. много съм тъп. Погледнете се какво става въпрос, чакай малко. Вижте. C'est bien joué. Гледайте колко феноменален пропуск. Та пак. Не, май, колко трябва да съм просто да го изпусна. Направо си се Не бе, отчувам на пусни още собствено. малко на пауза, бе. Пип. Така хора, ще играме Five Nights at Freddy's гарант. Майка ти. L'arbitre consulte son chronomètre. Гарантирам ви го това, че тази игра е смятам за най-страшната игра в света. Dans les gestes. Les personnages. Да, това ще гарантирам. Le score donc 1-0. Si, bah, je t'invite On espère là. encore plus Attends. de jeu, de spectacle au cours des 45 prochaines minutes. Стоп. Така. Що нищо не говориш, бе? Facile cette passe Еми, pourtant. не знам, само Зомби! Oh, cette attaque замислих qui се va за plus едно loin. нещо. Хора, мога да направя един влог, Ça ne passe как pas, да ви interception. науча на китара как да свирите нещо. Ако искате. Между другото, знам, че е скопирано от много хора, но мислим, не съм му казал за тази идея, току-що и той сега ще разбере. What? Да правиме фокуси. Neymar. О, това е яко! И трикове с карти. Не има ни трикове с карти, примерно за компот, нещо такова. Как се казваше тази игра? С компотите. Гледай си работата. Busquets. Да. Мгм. Là, il peut centrer. Да, и да, има едни такива трикове за тази игра. Един е получил 11 000 гледания. Mais quelle prise de risque На това. inutile. Трик за карти. 11 000 гледания. За един ден при това. Трябва да C'est ме trop казвам facile името, pour le защото défenseur. има C'est лиценз pas un bon в ballon, него. interception. Искаш ли да ти кажа? Ah, il peut conclure. Не го запомня. Oh, quelle frappe. Не ме толкова пропуск. Danger repoussé pour le moment. Това. Ще бъде. Actif sur le bord du terrain devrait assister à un changement. Ils ont pas mal tenté jusqu'ici, mais sans résultat. Peut-être que ce changement peut les aider à ouvrir le score. Ah non, c'est perdu. О, технична грешка. Messi qui est servi. Il peut frapper d'ici. Ето го втория гол на Меси. Ils creusent l'écart. Ils ont maintenant 2 buts d'avance. Нищо не разбирам. Alors Darren, c'est la défense qui Mais passe au respire en travers ou l'attaquant Franski. qui est exceptionnel. Non mais qu'est-ce qu'il Non, fait? ça, C'était le merci seul beaucoup. joueur à ne pas oublier dans la surface. Je sais pas, Искате ли да ви vous кажа les нещо sortez, les на gars. цигански? Когато някой ви каже Et voilà, ça Соки fait ес, Соки ес бе джентълмен, 1-0, само à казвате la prime. Et là, ils Сока sont ils баб. peuvent gérer. Ти циганин ли си? Et voilà, but. 3-0. But d'avance, l'affaire Сеск, semble être pliée абе maintenant. аз. Сес, Et voilà абе, sous le jeu un magnifique décrochage de toile d'araignée. Полчо. Чакайте, Пол... че Поло. полет е оиста. Полчо на линия. Айде сега Кристоф да дойде. Кристоф, един. Не го знаеш ти. Le match reprend 3-0. Той аз не го знам, той е един приятел на тъч. Някакъв Allez, il Кристоф. faut qu'il retrouve son toucher. Pour l'instant, ça ne passe pas. Кристоф, гащите. Messi maintenant. Седи го. Messi. Oh, il s'est bien fait. Сетила го. Il est en bonne position pour centrer. Bon ballon dans la surface de réparation. Iniesta. Кристиано Oh, ça aurait pu être un Шпало. quatrième but.
Et ça lui arrive souvent de tenter ce Окей, genre de това choses, mais en général, този ça ne момент réussit. трябва C'est да plutôt го une bonne изтрия. prise de risque. Ще изрежем. C'est une frappe. Ако не го изрежа, мисля, че не знам как се изразва, ама... Ще да научиш. Да. Daniel Alves. Il va frapper le corner. Daniel Bien sûr, il Alves. est tellement dangereux Там dans cet exercice. брънка. Морел или Морел? Кой? Той е. Gignac. Джиняк. Eh non, c'était Джиняк pas е pour vous. велико име. Наистина. So good. So good. Alexis Sanchez. KFC. 5 Très good. minutes maintenant. Bien Ouais. joué, ça peut être dangereux. Ще направя видео топ 10 в Oui. FIFA 14. Има един ти... Гледайте едно нещо. Ce n'est pas Сега terminé. ще седа и никой няма C'est да une ме occasion. гони. Oh, Wow. quel but. Cartier jusqu'au bout. Меси вече Correction. капа. Хейтрик. Гледайте колко безпомощен е то мангал. Кой е? Ce but d'arène. Et voilà ce qui se passe quand vous Да laissez ти un ще joueur му comme изкарат lui два. Барселона ли libre. Куба? C'est suicidaire. Гъбо, панежни клонк. Et voilà. Гледайте, искам да ви покажа. Аз съм сигурен, че Спартак мога да так не мога. Le tournis depuis le Аз не début de ce измислих match. прякори, защото ти не знаеш това също. Измислих ни прякори. Да ти кажа първо. Що? Чакай да смъкна слушалки. Стига ме, това е тъпо. Ти си Нищо, слушам мусо видео, разваля. C'est bon, il maîtrise complètement le match maintenant. Oh, voilà le coup de sifflet final. Ти си тъпо. Айде, класика Ça сме y се est, les направили. voilà maintenant avec les Вече няма кой да Ils ни sont кине. en huitième Така че да знаете, ще ни гледате на Il y avait de осми. l'envie, de l'engagement, Ще un ни rythme гледате tout на simplement осми incroyable. финали. C'était presque le match parfait. Айде, престанеш. Според вас, кой е... Merci d'Arène de nous avoir Според вас, livré vos analyses tout au long de cette rencontre. логично, че Меси най-добър играч след тези 3 гола. Ми то естествено, че ще е Меси. О, чакай, че компютъра ми ще е тук. Покажи на тия хора, Канико. Макай, не цензурайте. Матчът с Шалке. Шалче! Шалче 0-4. Шалче 04. Шалчоче! Между другото искам да ви покажа сега, ще изгледаме клипчето. То път, че... Тъпо е. Всъщност няма да го гледаме там, когато почва като пускат химна на Шампионската лига. Да. Тъпотия! Това видео мисля, че ще около половин час. Това втори мач ли? Айде това път има 3 мача само. Миналия път беше 5 мача, ама тогава видеото À се l'affiche aujourd'hui, le Да, FC този път ще е Barcelone само contre 3 мача, Schalke 04. защото Ici не le искам grand да го retour почваме avec от Darren начало. Turet. Ние естествено, че ще... Да. Et coup d'envoi de ce match. Le FC Barcelone Да. contre Schalke Кажи 04. как. Attention à la frappe. Pour Barcelone. Той измисли практиките, не, аз не съм аз виновен. Absolument parfaite. Аз съм... Той е Гока, аз съм Кабо. Да, Гока Каби. Tout est magnifique dans ce but. Коментарите пишете колко са тъпи. Или умни. Ако не харесва, напишете коментари. Него Ils sont напишете bien rentrés dans ce Гока match. и Ils ouvrent Кабо. la marque très tôt. Ако не ви харесва, дайте идеи в коментарите. Искам да кажа много гадно нещо. Да. То аз Себи също съм Бускетс. измислил прякори. Те са Коко Фез и Гого Гиф. Puyol. En retrait vers son gardien. Аз според мен те са по-хубави. C'est un ballon qui n'ira nulle part. Ние от Allez jusqu'au bout. няколко години използваме Oh, ils auraient pu Гока payer и cash ce Кабо. ballon perdu. Il a été très réactif sur ce Oh, coup et s'est oh, procuré tu vois, une bonne énergie. occasion pour pouvoir chipper ce ballon. Полча. Да, и после ще ми пише Серхио Полча не е на Бускетс. линия, Полча пак е на линия и Полча пак не е на линия.
Искам да направя един експеримент с вратаря, ще се опитам. Ще изкараме първия гол. Между другото да ни бият, което няма да стане. Pinto se projette vers l'avant. Oh l'intervention magnifique. Бега, Пинто! Пинто. Mauvais Между passe, другото récupère Пинто le ballon. работи като DJ в Сальзбург. Pedro, Какъв гол! Това страни се нарича. Да, ма няма го зачитат. Големи са идиоти. Най-красивият гол бъде. Съдията. Oui, mais le but Да est ви refusé, c'est мука! un petit peu tard. Гледайте какъв гол ми отмени. Ние знаем какво И да, на мен не беше в засада. Маля, това не беше в засада. Да! Ужасни са тия съдии. Мункой! Да ви мунка! Ние знаем какво е мунка. Мунка ние сме ги измислили. Това да ви мунка. Et maintenant Sergio Това Busquets. означава едно нецензурно нещо. Не ми се споменава, защото имаме дислайкове. Ah non, c'est perdu. Нали знаеш кой е дислайк? Et un contact qui n'était pas régulier. Coup Това е franc. надолу. Какъв обета, пак? Хуйова. Между другото, скоро ще го направим това, което отдавна сме се заканили да го направим с маските. Просто сега си търсим такива. Тъпо маски! Добре, ти ще го правиш така. Аз ще го правя. Messi. Аз ще си покажа лицето, защото не съм някакъв пръгло Messi. да се скина зад маска. А аз съм по-малък от него по това. Daniel Alves. Il va tirer ce corner. Това беше пас, шо? Как ти Да. Тип-тип-тип. Daniel Alves. Il joue court. Не подай на тобито. Село. Arnetta. Bien joué, ça peut être dangereux. Cesc Fabregas maintenant. Cesc Fabregas part directement dans l'axe. Ей, то мен ме сплана. Стига си пускал телевизора, че ще изключа видео. Хаштаг аут. Arnetta. Хаштаг ще изключа видеото. О, Гого с Q си сменяш играча. Bon timing sur cette interception. Аз пък не знах. Браво. Daniel Alves. Il part directement dans l'axe. Il continue sa course. Quelle frappe! Гого. Il marque. Et encore maintenant 2 buts d'avance. Той направо взе топката и от ръцете му падна. Добре ли? Oh, une minute. Désormais 2-0. Alors là, c'est un but qui fait du bien. Чайки! О, Меси! Къп Пападолос! Пападолос! Учила! Тя дай да се види. Сега Да, сега отново аз поемам воля. извинете! Il y aura Между 2 другото, minutes той de има plus. най-гадния навик на света да се игва. Имам уменията да кажа азбуката. Аз мога с... L'arbitre siffle la fin de cette première mi-temps. Деле да изпадам. Да, ние имаме Ils ont наложка. été efficaces. Voici à 2-0. Което ни пречи да се намерим наличие. C'est parti pour la seconde période de ce match. Да, това да не се чува. И да, аз имаме на плясък, когато стане гадже. C'est passé. Ти си още на... Един от нашия клас, най-голям ми приятел от втория ми C'est най-добър bien, c'est приятел une от bonne нашия клас. construction, mais ça manque Toi vraiment de aussi, profondeur. Magaji. Il faut être véritablement dangereux. Аз му телефона ми му падна батерията. Piqué. Non, là, ça ne passera pas. Мама, мъкни! Il reçoit le ballon. Лък! Мъкни! Получи се леко тъпо. Sergio Busquets. Messi. Oh, il est bien placé. Хайде мъкни, приятелите!
Тук братовчет ми се разправя Interception. с сестрами. Jordi Alba. Малко шанс. Pedro maintenant. Както и да сега вижте какво ще стане. Fil. Педро асистента. Ако сте гледали едно филмче, Българ. Чакайте да го видим. Кауляне! Piqué sur ses ballons. Айде бе. Sa chance. Danger repoussé pour le moment. Insistez toujours et ce Това ballon qui видео revient. не стана Mais много. alors c'était juste, c'était vraiment pas évident du tout. Et l'arbitre assistant a raison. Пази сега. Ушите ми гръмнаха, като си сложих слушалките. Пише в коментарите Или пише... какви... Има един дет канал. Neymar. Ще пробвам, защото тук. Oh, ça peut faire mal. Няма да успееш. Веднъж вкарах от центъра. И аз Вкарвам. от среда. Веднъж верно вкарах. Да, това беше първият път, като играх на играта. Да, първият му гол беше от центъра. Ce Да. contre peut très bien aller au bout. Много беше красив. Près du Но беше направен случайно. Обърка копчета. Да, без да искаш цъкнах на Ед вместо Екс, исках да пасна на Меси. Не на Меси, а на Неймар. И Меси вкара това. От центъра. Да. Защото знаеш ли, беше на Макс това. Messi maintenant. Меси Макно. Il déclenche le tir. О, Occasion de creuser le score. Какво ще кажи? Tuer le match, c'est presque impossible. твой тако кошка долу. Яваш се. Mais que faire sur ces passes? Долу! Но чета половина. Il y aura donc touche. А веднъж Аз си топката... изгледам шоколада. Веднъж топката Ah, c'est премина intercepté. гол линията, докато си играх на Врата. другата врата и не ми зачетоха гол. Autour de la défense. What a shit, man. Une très grande Айде да ouverture. гласуваме. Oh oui. Упси! Voilà, il a préféré jouer la sécurité. Донки дара. Груба игра, но и това го има в футбола. Центри... А не, толкова нещо. Просто не. Нищо, 2-0. Sifflet de l'arbitre, le match est fini. Victoire, c'est donc la victoire finale pour cette équipe et franchement elle est méritée parce que techniquement, physiquement, mentalement, ils étaient vraiment au-dessus des autres. Ти си играй два мача и аз ще Des съм играй occasions, des един. duels, on s'est régalé. J'aimerais pouvoir commenter des matchs comme ça, mais tous les week-ends. On n'a pas envie de prendre l'antenne d'arrêt, mais il le faut après avoir vécu ce magnifique match. À très bientôt pour d'autres bons moments de football. Salut. Ясно. И ушите ми пак гръмна. Кой е следващия матч? Има ли се? Ние сме взели Има ли се? Да, има сок в тия кухните. Ама късно. 15 точки. Бях да банан. Добре. Вижте каква е разликата. 15. И бяха с по 5. Даже някои имаха 0, като Юнайтед. А ние имахме 15. Да. Ах, на мене повече не ми се играе на песен. Но аз ще го доиграя това. Да, хора. От това видео мен ме няма. Не, всъщност това вече ще е последния матч, извинявайте. Само да го сейвнем. Чакайте малко. Имаме нещо. Като изчезвам видеото, винаги правя това. Мамуна се оттегля. Ела сега. Чакайте ми! Окей, хора, това бяха мачовете. Братчелите бяхме ние. Дока е Каго. Да, пишете в коментарите. И това е от нас за днеска. И до